дошли. Есен е вече доста хладничко. На мен обаче не ми се пуска лятото, за това. Ето, виж как съм чудесно се организирала. Чудесен аутфит. Чудно. Хем съм с сандалки, още ми е лятно. Хем същото време съм си сложила дебели чорапки, да ми е топличко и... Абе, какво да ти кажа? Не го разбираш, защото не разбираш от мода. Така е факт. Това е невероятен хит само преди няколко дни на седмица на модата в Лондон. Да. Да. Това наистина всичко е така. Се е завърта. Много се модни ясно марки вадят през годините сандали с чорапи, но сега на последната седмица на модата в Лондон, само преди няколко дни, една от големите модни къщи от Великобритания извади отново на подиума. Ето, да, погледни сандали с чорапи. Разликата е единствено, че чорапите са много дебели. Ето, такива вълнени, понякога много ярки, много цветни, понякога по-нецветни, като моите. Така че и се оказва, че това аутфитче така е много подходящо за преходните сезони. Така, виждаш, ли, хем е лято, да, хем е есен. Обратното също, да, защото тази модна къща представяше колекцията си пролет-лято. Пак пролет-хладничко, тя пак лято. Някак за жена мога да го разбера. Искам да ти кажа, че наша любима главна редакторка предложи и аз да се ява по този начин. Сандал с чорап. Не успях да се пречупа, но мога да ти покажа нещо друго. Йода. Йода. По подобие... Видя ли си Йода? Да. Видя да се. Да не показвам и другия, че ми е само един. По подобие на канадския премиер Джъстин Трюдо, който на един форум наскоро беше с чорапи на Чубака. Не знам, може би така иска да акцентира върху това, което трябваше ще и каже. Чубака да намерим. Не може, те са по една бройка. Той взе Чубака, аз взех Йода, ние държим връзка с него, така че просто така се разпределихме. Да, да, героите, да. Това е едно чудесно предложение. Събота се открива, неделя, на първи се открива ловния сезон. Поздравявам моите колеги от Трънската ловна група. И искам да предложа на нашия председател да въведе, значи, вълнен чорап с сандалки, нали, докато не е заваляло сняг, да, дъжд. Чудесен преходен след това елемент ще бъде и да, ще бъдем и модерни. Не да се обяснява, нали, какви хора ходят на лов. Ето, ще дадем тон. След това, като стане хладно, дъждовно, може да събирате в природата разхвърлените найлонови пликчета и да си обувате бутушите с тях. Значи, за да ви е топличко, ние не сме да първобитни, пробива... ние сме оборудвани и за всеки условия. Между другото, ти казваш... Между това, между, което говорим... Значи, по-детално, така. Казваш за Джъстин Трюдо, обаче има много популярни хора, които носят мъже, които носят ярки, цветни чорапи. На местно ниво се срещам за лорд Минчев. Лорд Минчев много готин чорапи носи. Винаги се виждат, правят впечатление. А иначе, знаеш ли от популярните хора, кой още се пуска с такива чорапки? Любимия на всички е Роби Уилямс. Астралният ми близнак. Астралният ти близнак, вие сте родени на една дата. Да, точно така. И пеете еднакво добре. Нали? Абсолютно е. Само че той го изявява, ти го потискаш, не знам доколко е редно. Скоро излезе втора негова книга, автобиографична, която се казва Разкри, и в нея той разкрива, не разкрива точно за цветните си чорапи и за тази шантава мания, която да видим дали ще бъде така някакъв моден тренд, но разкрива за това, че освен всякакви пикантни истории, в един период се е представил за Лиам Галахър, това е друг британски певец от групата Oasis, с който те са близки. Знаел е, че Галахър има наета стая в хотел под псевдоним и се е представил за него с този псевдоним. Защо? Аз съм Лиам, вика Роби. Водил е журналистки, които да му взимат интервю. Малко секс, интервюто, да. Това така ли? Е пикантна история. Мръсник. Галахър разбрал за това нещо и казал, той е хитро копале и това е, нали? Не е казал нищо това, но не може да го кажеш рано сутрин какво точно е казал. Освен това, те са приятели все да, пак. Да, приятели се. Ама това е било преди доста време. Той вече е семен, отговорен баща и не знам дали му трябва стая някъде значи, допълнително да води. Нека да не бъркаме да отговорността. Тия работи може да си отговорен баща. Може да си ползва стая под псевдоним. Не. Нещо, което е споделено в книгата, пък дали е споделено или не, всъщност не знам, защото може би ще го пропусне, че аз също знам за тази стая и също съм ползвал този псевдоним.
Степане. Толкова разкривам. Подробности в моята автобиографична книга. Подробности в твоята. Сега аз започнах да ти казвам това, че си мисля, че сега е отговорен съпруг, айде за баща. Не знам и едва ли му се случват такива неща. Даже не знам и колко секс прави. Напоследък ние държим връзка, аз знам колко прави, не се оплаква човек. Така ли? Да, не се оплаква. Ма има много хора, които се оплакват. И все повече се оплакват. И секса все повече като че ли става от живелица. Ти миналата година не беше тук, слава Богу. И тогава, но не, миналата година, за съжаление, не бях тук, за да се прощупат нещата още преди година. Така, преди сега няколко дни каза, че вече секса забравяме за неговата репродуктивна функция. След остава няколко само години, да, вече и за удоволствие май няма толкова да остава. Защото... предлагам да го въведем като наказание тогава. Аз не виждам друга роля. Каква чакай, мога... чуй ме, искам да ти кажа добре, нещо. Извинявай, кажи. Ей, топа бива мерак за говорене. Лаура, италианката Лаура Мези е фамилията, понеже знам, че ще попиташ. Та Лаура Мези си дала едно обещание преди време, че ако до 40 не така сключи брак, ще сключи брак със себе си. И в момента виждаш кадри от сватбата на Лаура с самата себе си. Не да само го е направила да отиде да сключи брак, а е направила пишно сватбено тържество. Дала е 10 000 евро за гости, за торта, за рокля, за всевъзможни там забавления по време на тържеството. Преди него е направил и един мъж от Неапол. Въобще това се превръща Не знам какво им става, да. Не знам какво им става на тия хора. Мога да ти направя един лек анализ и да ти разкрия някои подробности, с които съм запознат относно тия бракове. Сега относно Лаура, Мези, стария Дон Мези, това е нейния баща, е бил изключително потиснат, че на сватбата нямало на кой да каже свате. Нали, няма младоженец, няма родители на младоженеца, няма с кой да критикуват младите, да си разменят по една приказка. Тия стари традиции просто ги няма. Кое е тъжното тук, освен че е сватба и празник, има тъжен елемент. Значи, малко след като се жени сама за себе си, тя среща мъж, който се влюбва. Тия подробности вие не ги знаете, но сега ще ви ги обясна. Влюбва се в един мъж, да, обаче вече е женена. Да. Значи не мога да има... Развежда се. Така, опитва да се разведе, обаче сама си отказва да си даде развод. Значи историята става толкова... И какво се получава? Значи той е брак, който толкова време е подготвен, всъщност съсипва живота. Нещастна работа. Нещастна работа. Да. Надявам се... Надявам и съм сигурен, че брака на Волен Сидоров от вчера няма да се развие по такъв начин. Успех на малкото семейство, както се казва. Искам да ти кажа един друг мъж, който ти леко зачекна за него, но е разви тази история. Пак от Неапол. Тие като са в Италия и Лаура и човека, на който не знаем името, не можеха да се оженят. Значи, явно да се намерят един друг. Се намерили. Тук е много по-комплицирана история. Значи, изключително самовлюбен човек. Не си намира жена, викаш, ще се омъжа за мен си. Тук историята става малко гнусна, забременява. Значи от себе си, какво да направим сега? Така се получава. В момента вътрешен спор как да кръсти детето. Нали? Това е нещо, което не бих искал сега да дискутирам. Вижте, дай да спрем развитието на тези две истории до тук. Защо? Те могат да се развиват до безкрай. Виж колко храна ни дават двама италианци. Ти не пишеш сега сериал, сценарий за филм. Просто разказваме историите на двама души, които са стъпили брак със себе си. Еми няма да им обръщаме внимание на тези хора. Повече няма, не искам да ги коментирам, като не мога да им се подигравам и да ги анализирам както трябва. Значи това е... Добре, вече го направи. Стига си им се подигравал. Добре, това ще се превърна в мода, между другото, ако някоя холивудска звезда го направи. И понеже даваш пример с Волен Сидеров, румънеца след малко, той е нашия седмичен кулинар. Съвсем скоро са ожени за приятелката си, ще влезе в кухнята ни, ще ни разкажат за тяхната сватба. Това е и Волен, и румънеца са жени. Като са викнали горчиво, е имало човек с кого да се целуне. Да, аз викам, че им дали горчица, като са викнали горчиво. Кажи за холивудските... Какво да ти кажа? Хората, знаменитости, ако някой... Искаш, аз да налагам ето, брат Пит скоро се раздели с половинката си. Така? Ако реши да се ожени сам за себе си, край, това ще се превърне в страшна мола. Според мен мога да се ожени за около 18 милиона жени. Ali? Едва ли ще има проблем, брат Пит? Може и така. Знаеш ли преди да стане известен с какво се занимавал? Брат Пит. Не. Може би знаеш, защото четохме не, заедно, знам, за но дипломатично казваш не. Но... продаваме хладилници човека. А по това време, преди да бъде известен, е бил най-известен с историята с Тайсън. Когато Тайсън го засича с тогавашното му гадже, нали? И култовата реплика на брат Пит, това е преди, да. Това е преди многото му култови реплики в киното, репликата му била не по лицето. Нали? Мистер Тайсън е бил гневен. Да, мистер Тайсън, аз като казваш, не се сетих с какво се е занимал, но сетих, че пък за едно от заниманията му играл е като пиле, рекламирайки някаква верига за продаване на пилешко месо. Но кой не го е правил като млад? Нали? Ти какво си правил преди да се захванеш с телевизия?
Играх преоблечен като пиле пред... Разбрахме, да. Искам да ти кажа, че моята първа работа беше на 16 годишна възраст. Тогава беше изключително популярно да се работи 2-3 месеца. Т.е. 2 месеца и половина работиш и 15-20 дена отиваш на море между класовете, да, летните ваканции. Работата ми беше изключително така. Изискваше се много и творчество, и импровизация. Вадех пироните от дъски на един строеж. Няма да забравя как ме изпрати групата тогава. Аз 16 годишен, нали, не особено ориентиран в живота. С много настроение се готвих да заминам за почивка за море. И бай Колю, шапката от сгънат вестник, нали, класиката в, на строителния обект, каза: и запомни, моето момче, живота е обидно кратък. Е, бай Колю, ти ми разсипа цялото лято. Аз беше абсолютно безмислена тази почивка, само това ми тегне и до момента го помна. Минаха 25 години. Дай да разкажем за някой друг от хората. Ако искаш за Джордж Клуни да разкажем, той е бил продавач в магазин за обувки. Джордж Клуни може. След обувките не се е наложил там, не е направил кариера в този магазин. Е започнал да работи в тютюнова ферма. Ето го. Отива му, да, реклама, отива му и брадата. Реклама, знаеш, аз коментирах, че държим връзка с него. Както стана и с тютюновата ферма. Пак се чуваме, какво става при теб, какво става при мен. Какво правиш, нижа тютюна? Какъв тютюн нижеш ти? Намери си някаква нормална работа. Да, и викаме, без това си такъв симулант, постоянно се правиш, че работиш, че си болен, ти ще си добър актьор. Един кастинг, човекът стана мега звезда. Значи, нека да не забравим откъде е тръгнал. Да, а Мадона знаеш ли, че е продавала понички преди да започне? Не, но знам, че преди време приличаше на поничка. Сега е доста в по-добра форма. Еми, така е. Тя може би в този период, като е продавала, се искали да прилича и визуално. Много си е готина Мадона. Аз се харесвам. Не искам да казваш нищо лошо за нея. Том Круз е бил ръкоположен за свещеник. Да. А сега знаеш, че е виден представител на сиентологията. Още увлича всичките си жени. Те успяват след време да се измъкнат. Значи вербовчик. Том Круз има секта. Вербовчик абсолютен, да. Ето. Ние миналата година нашата Деси надникна в църквата, не знам къде точно, в Нью-Йорк, мисля, че на сиентолозите. Влязохме тайно, разглеждахме, беше... Малко рисковано, но така се действа там. Не можеш просто отидеш да разглеждаш. На който е интересно, може да си влезе да си попрегледа кой с какво се е занимавал. Има доста интересни работи. Да, добре. Тези хора, знаеш, че името им говори достатъчно за тях и би могло да бъде използвано като търговска марка или като някакво така спомагащо средство за налагането на някой продукт. Предполагам, голяма част. Най-вероятно да, но има... Такъв един елемент, не знам дали е некоректен, но го има в цял свят така или иначе, когато трети лица използват името и когато не могат да го използват буквално, правят някаква игра на думи и използват нещо сходно звучащо. Искам да ти дам пример с една полска компания за газирани напитки, една лимонада тяхна е кръстена Джон Лемън. Ще кажа Лена, но не, Джон Лемън, значи Джон Лимона, да. Което обаче вдовицата на Битълса, Йоко Оно, е насметнала за нередно. Обявила, че ще ги съди, някакви жестоки санкции, на всяка бутилка по 500 евро, на всеки ден по 5000 евро, не знам, някакви, как си ги определяте, глоби, не знам. Така иначе поляците са се стреснали, защото Йоко Оно е запазила като търговска марка името Джон Ленън. И макар това да не е буквално същото име, звучи сходно, да. Може би не е коректно. Сега са се разбрали, те са прекръстили лимонадата на On Lemon, което пак такова нещо, но може би не е... Нали, тя го е приела, вероятно, като вариант. Давам тук една бизнес идея, тъй като трябва до края на октомври да се ликвидират наличностите от тази лимонада, т.е. да се разпродадат. Ето някой български предприемач да свържи с поляците. Сега, вероятно, ще струва много ниско този продукт, ще ги реализираме тук. Ние не пиеме много лимонада, но с винцето така върви. С винцето ли? Не обичам такава комбинация. Така нареченото шприце. Да, както ти не обичаш чорапи с сандали, така аз не обичам комбинация на вино. Тук пак да се върнем. Чорапи с сандали искам... За мъжете. За мъжете, да. Ами, може, да. Добре, за мъжете. Подсъдно. Един закон, да. Един закон, просто да не изпадаме в нелепи ситуации. Замислих се, че някои от новините, които казваме с теб, много бързо губят актуалност. Ето, виж сега секса. Първо беше репродуктивната функция. Вече днес почва да се говори как не е актуално и въобще да се прави секс. По същия начин миналата седмица говорихме за плащането с карта, което е новия начин, по-модерен от плащането с кеш, кой какво предпочита. Май и това скоро ще си отиде и ще започне плащане с пръстови отпечатъци. Това е още по-модерен начин. Значи така, тази технология вече е разработена и дори опитана експериментално в супермаркет в Англия, примерно. Става така, че
когато... Не ми беше много ясно как става. Ето сега ще ти обясня. Значи на четец, ето го четеца, ето го пръста. Пръстови отпечатък е свързан с данните на кредитната ти карта. Разпознава се кой е притежателя на картата, с каква сума разполагаш и съответно тази сума ти се тегли от картата. Тоест ти можеш да посетиш въпросния обект без портфел, без пари в джоба, въобще само с две голи ръце. Значи тези данни се съхраняват от една от световните компании WorldPay, които са за платежни услуги. Тук пак сме лидери, ние искам да ви кажа, защото още преди години си спомняте, че коментирахме за златния пръст. Поздрави на малото семейство отново. В нашия парламент. Тоест, там вече беше разработено това нещо, как с един пръст може да се ръководят доста неща. Знаеш ли какво не ми е ясно? Как един бизнесмен с алжирски произход от Франция ще поема глоби, наложени на жени от, да речем, Австрия, вече поема такива от Белгия и във Франция, жени, които ходят с бурка. Така. В Франция и в Белгия има закон, който забранява на обществени места да се ходи с бурка, с закрито лице. Този човек, който е от Франция, поема глобите на всички тези жени. То вече... Франция, но е алжирец. Да, алжирец, точно така. Да. Вече излиза такъв закон. Всъщност той поема глобите в Франция и Белгия. Излиза такъв закон в Австрия, който ще е в сила сега от 1 октомври. Поема и в Австрия. Много заможен този човек. Така, много заможен, но австрийският външен министър Себастиан Курц категорично се е обявил против това и е казал, че на него ще му бъде наложена глоба. Ами да му бъде наложена. Тук смятам, че всички достатъчно правилно ще заключим, че вероятно тези пари се поемат от някаква организация зад него и едва ли той вади... До сега е платил 300 000 евро, той се занимава с недвижими имоти. Не, че не може да си позволи един крупен бизнес. Сигурно, но толкова почва във всяка държава да поема глобите... Чудно ми беше как разбира за всички тези глоби наложени в една държава. Ами звънят му глобиха, бе, праща пари. Кой злоупотребява, кой не. Така е. Да. Сигурно. Сега, гледаш, че придърпвам тази слушалка постоянно. Нали? Придърпваше и ме дразни много, че постоянно. Еми, дразните, но е нищо. Така, може би, не е съвсем удобно, но сега ми е окей. Ти като шофираш, използваш и хендсфри, така придърпвайки. Аз рядко шофирам, не обичам да шофирам, повече се возя. Искам да ви споделя нещо за дамата до мен. Тази симпатична блондинка, пълноправен шофьор, изключително добър шофьор, отказва да шофира и това е. В крайен случай, когато се наложи нещо да се свърши, сяда зад вулана. В един от тия случаи... Тара ще потвърди, тя е един от малкото хора, които съм возила. Тара потвърди, да се чуя иска. Да, благодаря за това потвърждение. Шофира Гала. Това беше много отдавна. Знам какво ще разкажеш. Когато и да е било, да, това е интересна история, поучителна за това, което искам да кажа след това. Шофира си. Говори си по телефона с мен. Аз не знам, че шофира, иначе бих казал веднага спри, нали, все пак съзнанието. И казва в един момент, казва, пуснаха сирени, полиция минава, така. Оказва се, че полицията кара зад нея, вижда, че говори по телефона, опитва се да я спре, тя им маха, почва да се поздравява, нали, те звездите са така свикнали становете. Аз въобще не разбирах, че за... Момент. Първо реших, че нещо се е случило, прави им път даже... Така, прави им път, хората вече крайно изнервени, засичате с колата, слиза полицая, тя през това време говори с мен и казва, бе, тук правя им път, това е за мен. И аз казвам, чакай, бе, как говорим, ти караш, ясно, че е за теб. Така, отпраха един акт, набързо. Първи ми е единствен. От тогава не говори в кола, лошо, че разреди шофирането още повече, но ако имаш едно хендсфри, може да си ги поздравяваш. Може да си поздравяваш, да си махаш, да фуриш. Аз учтива, аз гледам към Божичко, става нещо, чакай да им направя път, да минат хората. Важно е да не си простак. Мога да си в нарушение, но елегантно. Ама те решиха, че съм се подигравала, разбираш, което ми беше най-обидно и аз не мога да им обясня колко съм загубена и как въобще не разбирам. Значи това посипване с пепел 5 години по-късно, безмислено е, акта си го платила, всичко е така. Има престъпление, има наказание, има и така книга, най-лошо да я попрефърлите. Искам да ти кажа за една супер инициатива, която сутринта Богомил спомена в новините. Аз сега ще я развия малко по-подробно. Една инициатива от двама наши евродепутати, Андрей Новаков и Емил Радев, подкрепена от вътрешния ни министър. Днес от 11 часа, 25-ти е днес, нали? Нещо да не дам фалшива информация. Започва раздаването на столичния КАТ, раздаване на хендсфри устройства при регистрация на автомобил. Тоест, ако днес регистрирате автомобил в столичния КАТ, ще получите подарък на такова хендсфри. Предлагам да го ползвате. А най-добре е въобще да не говорите в колата, макар че има от съвременните автомобили много са оборудвани с такава система за говорене, но всъщност основното разсейване идва от това постоянно ровене и цъкане в навигация, в
някоя там от тия социални програми и въобще много от вниманието ни отива в телефона. Да. Спри обаче, защото моето внимание отива в Москва, където имаше едно невероятно представяне на нашите премиер-солисти Марта Петкова и Никола Хаджитанев. Те поженаха невероятен успех. Какво е това? За какво говорим? За балет говорим. О, за балет? В меката на балета в Русия, в Москва, където те играха Лешник от Рушачката. 6000 публика им става на крака и ги аплодира минути наред. Аз не страхвам, като го казвам. Наистина е невероятен успех. Супер, поздравления. Прегръщам ги и ги поздравявам. Аз прегръщам само Марта Петкова. Така, добре. Виждаме какво следва след предаването. Така, и ще продължим с нещо, което ти е много интересно. Така че стои след предаването. Да, в предаването след рекламите. Да. Да. Вече посрещам зрителите с очила. Ти свириш на пиано, всичко е прекрасно. Аз правя тази заставка. Няма да казвам обаче още какви са тези очила, защото са специални, но вчера ми показа... Има едно изследване, според което за да изглеждаш по-умен, слагаш очила. Това е една от причините, заради които съм ги сложила, но има и още нещо. Вчера ми показва в телефона си как имаш програма, която ти дава точния маршрут от предния ден. В 11 часа минах теди си къде, в 2:15 бяхте тук. Има много такива приложения, които те следят къде си, заради времето, заради локацията, нещо според GPS указания. Изобщо знае се. Отгоре? Отгоре постоянно. Да. Постоянно навсякъде. Обектът е под постоянно видеонаблюдение. После отиваме някъде на друго място, виждаш камери. Ти преди няколко дни ми показа, че в хода ни има няколко камери, които аз дори не съм забелязала, че има. Гледай сега, тия камери са монтирани с оглед сигурността на живущите или работещите в дадена фирма. И това не е такъв проблем. Дори е някакси успокояващо. Но когато се използват, за да се нахуе в нечия лично пространство, да се разбере нещо, което може би не би искал да споделиш, тогава това не ще се превръща в проблем. Преди 2 или 3 години дори в един сайт беше изтекла такава лайвстрим, или как се нарича, не знам, с тия чуждици, хично обичам, но информация можеше да се види над 70 000 камери, домашни камери, които хората си монтирали в къщите, някакси са хакнати на тази програма и да видиш, мога да видя в Америка, в Еди, кой си дом, какво се случва. Може да се види това сега нещо наживо. Сега виждаме наживо. Това са камери, които следят на възлови места в София, какво се случва. Това все пак е различно нещо от това, за което говориш. Но живеем... Абсолютно различно. Освен това, по този начин можеш много готино да видиш какво се случва в момента на Пето Авеню или на Шанзелизе. Влизаш си, има такива камери и някак си любопитстваш. Но касае ли личната неприкосновеност, тогава се превръща в проблем.